Професор Румен Кънчев е при мен вече. Здравейте и добре дошли. Добър ден, добре заварил. Благодаря ви, че сте тук. Няколко неща правят впечатление. Разбира се, от хода на международните отношения в контекста на войната в Украина. Няколко неща правят впечатление и това е, например, готовността на Америка да изпрати на Украина ракети с двойно по-голям обсек от хаймарсите, които досега използваше украинската армия. Това ще даде възможност на Украина да бие в тила на руските войски, да им обърка логистиката и така. На това се разчита. Как гледате вие на хода на войната и на отношенията в тази връзка? Ами, според мен има две различни стратегии, които ние виждаме ясно на този момент. Сега нека да кажем, че в момента се намираме в една пауза. Нека да я наречеме стратегическа или оперативно, военно-оперативна пауза, в която и двете страни се подготвят за един голям сблъсък, който вероятно ще дойде в началото на лятото или в края на пролетта. И какво правят украинците? Украинците се въоръжават с високотехнологично оръжие. Вие сте прав. Ще бъдат снабдени хаймарсите с ракети, които са с по-висока далекобойност. Те имат и още по-висока далекобойност, до 300 км, но на този етап това е решило американското правителство. Освен това се водят много сериозни преговори за осигуряването на F-16, но там проблемът с подготовката на украинските летци, тъй като F-16 е много сложна машина. Не, европейците се дърпат. Европейците казват, танковете не са F-16. Нали? Да, танковете са по-безобидни в този смисъл. По-безобидни са, счита се за по-високо ниво, от стратегическо ниво въоръжение, тази F-16. Леопард 2, което е, нали, основният танк, и Челенджер, трябва да получат украинците не по-малко от 200-250 танка, за да подготвят една сериозна офанзива, която вие правилно казахте, че Хаймарс ще поддържа настъплението на една танкова групировка. По-важното обаче, искам да кажа и нещо друго, което също е интересно от военна гледна точка. От 11 януари, както знаете, командва се операциите на руската армия в Украина е генерал Валери... Шефа на генералния щаб. Валери Герасимов. Валери Герасимов е автор на доктрината Герасимов, която доктрина състои в това, че Русия трябва да се готви за война с Европа, като за тази цел подготвя няколко танкови армии, и така беше създадена с указ на президента Путин първа гвардейска танкова армия, които при случай на нужда могат да започнат настъпление срещу Европа и да я прегазят за 2-3 седмици тези мощни танкови групировки. Сега той ще командва танковите войски и изобщо цялата операция Герасимов в Украина. Герасимов е опитен военен и се счита в руските военни среди, че това е най-добрият познавач на танковия бой, тъй като цял живот е командвал танкове. Той е трети поред на върха в управлението на украинската операция от гледна точка на Русия. Предишният беше един генерал Апокалипсис, или как го как Армагедон. Да. Генерал Армагедон му беше пряко. Няма значение, но става дума, че ще имаме сериозно танково сражение. Това ми е мисълта. Да. През април-май. Тоест, това е ситуацията. Разбира се, има нещо много важно, което също трябва да допълним към подготовката на войските. Украинската в момента на 1-2 февруари в Израел беше Тони Блинкин, държавен секретар на САЩ, който според всички експерти е там, за да се опита да договори с израелците да предоставят системата Железен купол. Всички са на мнение, че те няма да я предоставят на Украина за противовъздушната отбрана.
Тъй като тя е строго секретна от една страна, от друга страна тя има и комплект противоракети, а пък тях пък на никаква цена Израел няма да ги предостави. Но поне да снемат от въоръжение или да извадат от складовете по-старите системи, тъй като Израел има няколко системи, за да се стигне до тази супер модерна система Железен купол и ако може поне една от тези системи. Там проблема да бъде предоставена на Украина. Там проблема, разбира се, отново с обучението. Това са сложни технологични системи и обучението на персонала за тях е много сложно и много дълго. Тоест, това са двете части, двете страни на конфликта в момента. Какво правят? Полският президент Анджей Дуда направи някои интересни изказвания в последно време. Знаете, всички знаем, че Полша е така от най-големите ястреби в този глобален конфликт, заедно с прибалтийските държави. Та Анджей Дуда казва, готови сме да построим нова желязна завеса, ако трябва да е до небето. Защото ние трябва да се предпазим от този руски имперски комплекс и трябва да сме подготвени. Освен това, е много интересен детайл желанието на Международния олимпийски комитет да разреши на руски и беларуски спортисти да се състезават под неутрален флаг на Олимпиадата в Париж 2024. Поляците казват, това не бива да става и ние ще бъдем част от коалиция от поне 40 държави, които ще бойкотират Олимпийските игри и това би ги обезмислило изцяло. Просто фрагменти, за да се види каква е обстановката и отношенията, че има свръхнапрежение. Да, напрежението се покачва. Не само то. Сега те първо ще видим напрежение, защото руснаците изграждат две отбранителни линии по полосата от Донецк, Луганск, Запорожие и Херсон. Така че това не е случайно. Те при всички положения програмата минимум ще бъде при тях да задържат, нали, настъплението, възможното настъпление на украинската армия и след това да преминат евентуално да осъществят свое настъпление. За Полша това е нормално. Полша отдавна има много тежки отношения с Русия. Още през студената война, дори въпреки всичко, в Полша не се създаде тогава комунистическа партия. Ако говорим за идеология, там нямаше нито една комунистическа партия. Имаше работническо, селска, социал-демократическа, християна, но не и комунистическа. Поляците никога не приеха абсолютно и безрезервно доктринерския марксизъм, който се преподаваше и се провеждаше в Москва. И това е сега пък просто те са на границата, така че за тях е много важно да изградят наистина защитен, мощен вал срещу една възможна агресия на Русия към Източна Европа. И този въпрос беше дискутиран. Ние имахме и при вас, имахме и друго интервю преди 5-6 месеца на срещата на държавните глави на НАТО през лятото на съмита, където на Източна Европа беше придана изключителна стратегическа значимост да бъде тази стена, за която Анджей Дуда сега символично говори. Тоест, Източна Европа ще бъде до такава степен въоръжена, че никой да не си помисли повече да я напада. И това е и залога, в който участват и Полша и всички страни от НАТО във връзка с подкрепата на операцията в Украина. Големия въпрос е свързан с ядрената опция на Русия. От една страна Запада не може да допусне победа на Русия над Украина. От друга страна самия режим в Кремъл не може да допусне загуба по никакъв начин. Твърди се дори неофициални източници, слухове и прочие, че имало заредени вече в силозите готови неутронни бомби от руска страна, които да бъдат използвани като тактическо ядрено оръжие. Ядрената опция колко е решаваща към днешно? За щастие, според мен, все още сме далеч от тази опция, поне аз така мисля. Освен това, вече от 10-15 години имаме
конструирано оръжие, което е конвенционални, с конвенционални бойни глави, междуконтинентални балистични ракети, но без ядрен заряд. Те са с конвенционален заряд, който има същата или равна на ядрената мощност. Това беше изпитано през периода 2001, 2002, 2003, 2004 в САЩ и бяха въведени на въоръжение. А по-късно и Русия създаде такова оръжие. Така че аз не виждам никакъв смисъл да се използва ядрено оръжие и от двете страни. Още повече, че доколкото имаме изявление на експертната, пък и на политическата общност, особено Пентагона, те нямат намерение, ако се стигне до там, да използват ядрено оръжие. На два пъти даже президента Байден казва, че ако се стигне до там, не дай си Боже, ние ще използваме неядрено оръжие със същия капацитет и с много по-голяма ефективност. Така че това е ситуацията. Аз не мисля, че и в руското политическо ръководство са толкова глупави и наивни, че да посегнат на ядреното оръжие. Това би било фатално за Русия, но това е ситуацията. Сега, когато една страна е глобална сила, ядрена сила, е притисната до стената, вече нейното политическо ръководство започва да взема ирационални решения. Каквото ирационално решение всъщност беше и самата операция, която те започнаха в Украина. Вече една година наближава 24 февруари, когато е годишнината от началото на така наречената специална военна операция. Лавров направи изказване на тая тема, впрочем. Той коментира нещо от сорта на по памет пресъздавам, как Русия ще направи всичко възможно да обезмисли каквото и да направи Запада на тая дата. Да не е единственото, което би доминирало заглавията на медиите. Каквото и да значи това. Вие какво очаквате, че би могло да се случи на 24 февруари? И нищо не очаквам. Какво да очаквам? Сега зимен период. Бойните действия са приглушени. Извършва се предислокация на войските, прегрупиране. Руснаците, например, декември проведоха едно голямо учение съвместно с беларуската армия. И сега всички танкове от това учение, над 300 танка, са там. Не, те са изтеглят се от Беларус и се вкарват на позициите в Украина. Тоест Русия изтегля танковата си групировка, която всички мислеха, че ще стои в Беларус и ще нападне Киев от северо-запад. Така че това е ситуацията сега. 24-ти едва след 10-15 дена. Нищо не може да се случи според мен. Нито ще има някакви изненади. Лавров взе и той да така доста пропагандно да се държи като говорителя на външно министерство и да казва неща, които така имат висок пропаганден смисъл, но много нисък дипломатически и политически смисъл, тъй като така две трети от тях не са вярни. Да ви върна към Съединените щати и Блинкен. Казахте, че той е бил в Израел. Предстои му и посещение в Китай, в Пекин. Там, може би, ще има дори среща с Си Цзинпин. Може би. Работи се по въпрос. Обаче, точно в момента, една от водещите световни новини в края на седмицата е, че китайски шпионски балон е засечен над Съединените щати. И той се движил на 37 000 метра височина, примерно. Не представлявал опасност за самолетен трафик, за хора и така нататък. Но въпреки това американците го държат под око. И е интересно, защото на вечерието на посещението на Блинкен се вижда някакъв шпионски апарат. Това напрежение докъде ще стигне в контекста на желанието на Китай да води политика на единен Китай и да приобщи Тайван към собствената си територия и държава? Е, това е направо супер сложен въпрос, който зададохте, защото и Тайван са да беше там. Но това, което в момента се забелязва като една много така голяма активност дипломатическа от страна на САЩ и от страна на НАТО, са няколко дипломатически совалки с много голямо значение в Югоизточна Азия. Значи, на първо място, това е на първи посещението на първи този месец на министър на отбраната Остин в Япония и в Южна Корея, при което той ги увери, че САЩ
твърдо стоят зад Япония и Южна Корея, ако възникне някаква опасност за тяхната сигурност. Даже в пресконференцията Джеймс Остин казва буквално следната фраза, почти 100% цитирам: ние ще напълним този регион в следващите 2 до 5 години с свръхмодерно оръжие и от типа на пето поколение стратегически изтребители от типа на Raptor, на F-22 Raptor и F-35. И аз си спомням, че преди 3 години Япония поръча 104 самолета F-35 и поръчката се изпълнява. Последните 10 години тя закупи 16 батареи Patriot 3. На по-миналата година Южна Корея поръча 64 самолета F-35. Така че там имаме едно масирано превъоръжаване с високотехнологични системи и оръжие, с което очевидно САЩ искат да създадат баланс на китайската мощ, икономическа и военна, защото Китай трансферира икономическа си мощ във военна, за да се така успокои региона. След Остин, посещението беше на генералния секретар на НАТО, който даде пък произнесе реч в университета в Киото и в Токио, където той се държа по отношение на Япония, все едно, че Япония вече е член на Северноатлантическия договор. И високи суперлативи каза Австралия и за Южна Корея. Знаете много добре, че те бяха поканени на среща на високо равнище през юни, като наравно с държавните глави на страните членки от НАТО. Така че тук човек, като наблюдава тези совалки дипломатически, от една страна те са насочени към преотстъпването на технологично въоръжение за кризата в Украина, но от друга страна се възниква и въпроса дали няма да последва в следващите 3-4 години при тази ситуация, при новата стратегическа ситуация в Азиатско-Тихоокеанския регион, една покана към Япония, Южна Корея и Австралия за членство в НАТО. Звучи доста логично всъщност. Логично е, макар че НАТО беше създадена като организация да пази Европа от Съветския съюз. Времената се променя. Динамика в международните отношения. Стратегическата ситуация се мени и тя изисква други решения. Съгласен съм с вас.